Здравейте! Включваме се от акумулаторен център Старт, за да ви покажем една пръксмокачка на 12 волта, 120 вата за сухо и за мокро почистване. Гъвкав накрайник има за трудно достъпни места. Четка има в комплекта и тук има 2 броя допълнителни накрайници. Това е пръксмокачката. За разлика от бежичните, които се зареждат и работят около 15-20 минути до половин час, в зависимост от пръксмокачката, това може да си работите спокойно и 2 часа, така че да изчистите вашия автомобил прецизно. Сега ще ви покажем нагледно как работи пръксмокачката. Така се поставя накрайника и посредством да си изчистите автомобила, без да се притеснява, че батерията ще свърши. Няма нищо общо с това, което беше.